Здравейте! Аз съм доктор Пепеланов и отново сме заедно в училището за родители на сайта Дечко.бг. Приятно ми е, че заедно с колегите продължаваме да развиваме темите, избрани от вас, касаещи здравето и развитието на детето. Тази вечер ще говоря за главоболието при децата. Ще се опитам в рамките на днешната лекция да ви запозная с главоболието, това често ли се среща при децата и как се изявява според възрастта им. Ще се опитам да обърна внимание и на това какво е важно вие да наблюдавате в реакциите на детето си и да се опитате да забележите свързаните с главоболието други признаци. Ще ви разкажа и за някои заболявания, изявяващи се с главоболие, които най-често ви създават безпокойство. Надявам се да мога да бъда полезен така, че да помогнете на лекаря ви да приложи правилния подход при оценка на състоянието на детето ви, когато детето каже, че го боли главичката. Надявам се да може да помогнете на доктора да постави точната диагноза, както и да приложи правилното лечение. Главоболието е чест и доста труден за преценка симптом в детската възраст. Около 7% от всички деца имат главоболие от немигренозен тип и около 4% от децата имат чести мигренозни пристъпи. Реалният процент обаче е много по-висок, защото не всички деца с главоболие са обхванати от лекарско наблюдение, вследствие на което не се осъществява и регистрацията. Новороденото и кърмачето не могат да съобщат за главоболие. За него се съди само косвено по някои от реакциите от страна на бебето. Едва в предучилищна и най-вече в училищна възраст може да се разчита на оплакване от главоболие от страна на детето. Съмнение за главоболие у бебетата трябва да възниква, когато се появи силно неспокойствие у детето с периодични изписквания, които понякога добиват характеристиките на истински мозъчни писъци. Всяка майка много добре се ориентира по плача на детето си и разбира кога детето е гладно, кога трябва да смени пелените, кога трябва да прегърне детето си. Плача при главоболие обаче е толкова различен от обичайния плач на детето и ще бъде забелязан. Това е писък, който тревожи изключително майката. Това е писък, който никога досега тя не е чувала. По-големите кърмачета понякога посягат с ръка към главата си, дърпат косите си, дори драскат с ръчички лицето си, от което по кожата остават следи. Такива прояви могат да бъдат резултати на други силни болки, както и на много тежко общо състояние и винаги са повод за щателен неврологичен преглед на детето. Във възрастта до една година главоболието се среща като симптом на някои заболявания. Възпаление на мозъка и на неговите обвивки, увеличено вътречерепно налягане, което се предизвиква от обемни процеси в мозъка, от травми, от кръвоизливи, както и предозирането на някои медикаменти. Важно е да отбележа, че до 3 годишна възраст главоболието се проявява като промяна в общото състояние и тонуса, неспокойствие в различна степен на изява, необосновани изплаквания, подобни на писък, отказ от храна, понякога повръщане. Подвеждащи са силните писъци на бебето при някои други заболявания, като инвагинация, силен плач при заболяване на костите, при бъбречна колика и бъбречно заболяване. Главоболие има и при някои общи заболявания и затова е необходимо като родители да наблюдаваме свързаните с главоболието признаци и да успеем да дадем информация на доктора и за някои важни неща. Ще ви ги изброя накратко. Началото на главоболието. Как е започнало? Остро или постепенно се е появило? Засилва ли се? Периодично ли е или е постоянно? Остро или тъпо се изявява? Друго, което е важно да забележим, предхождащо ли е от нещо друго? Травма, стрес? Има ли промяна в характеристиката от началото на появата на главоболието? Особено важно е дали главоболието е придружено с и има ли и други признаци свързани с него, като повръщане, гадене, диарични изхождания, подуване на коремчето, често уриниране или пък спиране на уринирането, отуци по определени части на тялото, никненето на зъбите при по-малките деца,
предхождащо ли е или е след повишена температура, хрема, кашлица, болки в ухото, т.е. появата на главоболието свързана ли е с друго заболяване от така наречените настинки? Има ли промяна при главоболие в движението на очните ябълки? Има ли отклонения в зрението, двойно виждане, замъглено виждане, при по-големите деца естествено? Трябва да забележим променя ли се главоболието при светлина, при звук, при допир, при говор. Важно е да знаем дали има промяна в съзнанието, в детето прави ли или не прави гърч. Особено важно е да знаем дали главоболието се влияе и от положението на тялото и най-вече повлиява ли се от приема на обезболяващи лекарства, особено при по-големите деца. Това са част от придружаващите главоболието признаци, които вие трябва да сте забелязали. Те насочват към определени болести и с това ще улесните много лекаря, за да постави точната диагноза. След като доктора ви прегледа детето и изясни, че се отнася наистина за болки в областта на главата, у по-големите деца може, естествено с ваша помощ, да се стигне до уточняване къде точно е болката, в едната или в двете половини на главата, в челната, ушната или очната област, в тилната област, което ще насочи лекаря към съответните заболявания – мигрена, синузит, отит, очни отклонения и ще го помогне в подхода му за поставяне на диагнозата и правилното лечение. Искам да обърна внимание, че дори и при най-малкото съмнение за нарушаване на мозъчните функции е нужно родителят да консултира детето си с лекар, без да предприема самостоятелно каквото и да е било лечение. Подчертавам това. Даването на болко успокояващи лекарства, без предписание от лекар, би могло да замъгли клиничната картина и с това да се забави поставянето на правилна диагноза и започването на подходящото лечение. Ако обобщя причините за главоболие, то най-често се дължи на първо болесни процеси в черепната кутия, свързани най-често с повишаване на вътречерепното налягане. На второ място това са заболявания извън черепа, засягащи костите и меките тъкани на главата. Като трета много голяма група, свързана с главоболие като изява, това са някои общи заболявания при детето. Искам да подчертая обаче, че главоболието е характерен признак за заболяване на централната нервна система. И затова винаги е задължително да се обърне внимание на това дали е придружено с други признаци, характерни за неврологично заболяване. А такива са повръщане, световъртеж, отклонение в походката, двойно виждане, отклонение в движението на очните ябълки, гърчове, повишена температура. А при бебетата е важно да знаем какво е и състоянието на фонтанелата. Дали тя е хлътнала или е напрегната. Опита ми през годините сочи, че тревогите на родителите, подклаждани понякога и от средствата за масова информация, са свързани най-вече с това, дали главоболието при детето не е израз на заболяването менингит. Затова в следващите няколко минути ще се опитам да ви представя много кратичко най-важните неща, най-важните признаци на менингита като заболяване. Менингита е възпаление на мозъчните обвивки, най-често причинявано от инфекция. По-често се среща при деца, при тинейджери и млади хора като цяло. Риск, разбира се, има и при възрастните, чиято имунна система е отслабена. Менингитът е заразно заболяване. Микробите, които го причиняват, могат да бъдат предавани от човек на човек чрез кихане и кашляне или при близък контакт, т.е. предаването е по въздушно-капков път. Вирусният менингит се среща по-често. Обикновено не протича тежко, но в редки случаи може да протече с високи температури за дълъг период от време и понякога припадъци. Бактериалният менингит не се среща толкова често, но протича значително по-тежко. То е много сериозно заболяване, което трябва да се лекува своевременно, за да се предотвратят мозъчни поражения и дори смърт.
Както се вижда от имената им, вирусните менингити се причиняват от вируси, а бактериалните от бактерии. В много редки случаи причинители могат да бъдат и други микроорганизми, както и някои лекарства. Двата типа менингит се характеризират обаче с еднакви симптоми, така че е важно да се потърси лекарска помощ, ако открием най-често срещаните. А при децата и младите хора те са следните. Схванат и болезнен врат, особено при опит да се докосне гърдичката с брада. Високи температури, над 39-40 градуса няколко дни. Главоболието при менингите е силно, с непрекъснато увеличаващ се интензитет. Много често има повръщане, след което обикновено няма облекчение. Често децата са сънливи, понякога имат припадъци и дори гърчове. Симптомите, разбира се, могат да се различават според възрастта. При бебетата може да се случи това, че те да отказват да се хранят, да имат обриви или да плачат, когато бъдат взети в ръце. При малките деца може да се наблюдават симптоми на грип, кашлица, затруднено дишане, хрема, понякога има и болки в корема. Как се диагностицира менингитът? Лекарят обикновено задава въпроси относно състоянието на пациента. Преглежда го, като обръща внимание при прегледа и за други симптоми за повишено вътречерепно налягане и за менингит. И при съмнение ще ви предложи болнично лечение. В болницата ще направят необходимите изследвания. Най-важното изследване, с което може да се докаже заболяването, е ломбалната пункция. Тя представлява вземане на гръбначно-мозъчна течност, която се изследва за съдържание на микроорганизми, които биха могли да бъдат причинители на менингита. Могат да бъдат назначени и други изследвания – кръвна картина, компютърна томография или магнитен резонанс. Лечението е индивидуално и според причинителя. Зависи най-вече от особеностите на всеки един случай. За вас е важно обаче да знаете, че трябва да се потърси медицинска помощ още при първите такива симптоми. При децата менингитите се лекуват задължително в болнична обстановка. Провежда се антибиотично лечение, като в някои случаи се включват и други лекарства. Важното е, че детето е под постоянно наблюдение, за да се предотвратят сериозни осложнения, като например загуба на слуха, припадъци или увреждане на мозъка. Споменах одеве. За разлика от бактериалния менингит, вирусния се среща по-често, но пък за сметка на това протича значително по-леко. Повечето пациенти с тази форма на заболяването се възстановяват за около 2 седмици. За радост на българските родители, от няколко години се прилагат мерки за предотвратяване на менингитите. А какви са тези мерки? Най-добрият начин да предпазите вашето дете от менингит е да се уверите, че са му приложени всички стандартни, задължителни за вашата страна имунизации на децата. Това включва имунизациите срещу морбили, срещу хемофилус инфлуенце тип Б, както и срещу пневмококи. Може да се консултирате с лекаря ви дали вие или вашето дете се нуждаете от менингококова ваксина, която се прилага, за да се предотврати развитието на бактериален менингит. Тя се препоръчва за подрастващите във възрастта 11-12 години. Младежи на възраст 21 години, които никога не са били ваксинирани. Препоръчва се при хора, които планират пътувания до страни, за които се знае, че има случаи на менингит. Такива са африканските страни. При хора, при които е изваден далака, също се препоръчва прилагането на менингококова ваксина, както и при пациенти с СПИН. Някои хора трябва да се ваксинират на всеки 5 години. Мисля, че в най-общи линии това е достатъчно за вас като нещата, които са важни за менингита. Сега ще обърна внимание на по-честото заболяване, свързано с главоболие. А това е острото възпаление на средното ухо.
Дължи се на попадане по Евстахиевата тръба и развитие в средното ухо на болестотворни микроби, водещи до образуването на гной в ухото. Най-честите причинители на това заболяване са бактериите – стрептококи, стафилококи, пневмококи, протеус. Те попадат в ухото по съседство, чрез Евстахиевата тръба при заболявания на носоглътката. Такива заболявания са ринофарингита, възпалението и увеличението на третата сливица, понякога алергичните възпаления на лигавицата на Евстахиевата тръба, травмите в тази област, носни тампонади или поставяне в ноздрите на марли при кръвотечение от носа също е причина за развитието на острия отит. Особено сега в летния сезон, покрай басейните и покрай морето, смъркането на вода при къпане и плуване също може да доведе до развитие на остър отит. Друг път за попадане на тези микроби в средното ухо е през външния слухов проход, при травма с травматична перфорация на тъпанчето на ухото. Какво е характерно? Обикновено заболяването започва остро, с силни болки в ухото, усилващи се през нощта, те с пулсиращ характер, към които после се прибавя и висока температура, до 39 градуса. По-големите деца могат да кажат, че си ги боли ухото или че чуват шум или пукане в ушенцето. Понякога има намаление на слуха в засегнатото ухо, както и общи симптоми – отпадналост, главоболие, липса на апетит, понякога повръщане. Нещо, което е много ориентировачно и което вие може да направите, при натискане в областта на ушенцето или ушния израстък непосредствено пред ушния канал, това се нарича трагус, бебчетата обикновено изпищяват от осезаема болка. Понякога при засягане по съседство и на вестибуларния апарат може да се появи световъртеж и залитане, гадене и повръщане. При кърмачетата острия гноен отит протича в началото с отпадналост, безапетитие, нарушение в общото състояние и тонуса. Много често той е последица от запушване на нослето. Появява се висока температура, която е почти постоянна и не спада от даването на обикновените неща за сваляне на температурата. След няколко дни децата започват и стават неспокойни, започват да проплакват по време на сън или се събуждат със писък. По време на хранене, след няколко глътки, внезапно изпускат гърдата или биберона и започват да плачат интензивно. Много често се появява повръщане, газове и редки изхождания като реакция на организма. Това, което споменах, че може да направите, е при натискане на израстъка пред ушния канал, кърмачето реагира с пронизителен рев. Понякога обаче, след спонтанен пробив на тъпанчевата мембрана и започване на изтичане на гноен секрет, децата се успокояват и общото състояние се подобрява. Диагнозата на острия отит се поставя след разпит на пациента за естеството на оплакванията, след клиничен преглед, след отоскопия. Това е така нареченото директно наблюдение на тъпанчевата мембрана, което лекарят ви може да направи. Може да се наложи да се направят и стандартни кръвни тестове, за да се потвърди това, че инфекцията е с бактериален причинител. Какво е лечението? Обикновено включва антибиотици, поставянето на капки в носа, намаляващи отока на лигавицата и на Евстахиевата тръба, поставяне и на капки в ушенцата, но не и при перфорация на тъпанчето и изтичане на течност от ухото. Подчертавам това. Капки не поставяйте, преди да сте сигурни, че тъпанчето не е перфорирало. За което обаче трябва да имате преглед от лекар. Може да давате обезболяващи и температуропонижаващи средства. Панадол, Нурофен, Аналгин. Естествено, след като сте се консултирали дори по телефона с вашия лекар. При упорито протичане на заболяването и неповлияване от медикаментите, може да се пристъпи, естествено от ушинос гърло лекар, специалист, към така наречената терапевтична парацентеза.
Това е пробиване на тъпанчето с лечебна цел за улесняване на изтичането на възпалителната течност. Не бива да ви притеснява това, че лекарът ще направи тази процедура. Тя се налага понякога. И изтичайки гнойта води до това, че няма да се намали слуха. Мисля, че и това е достатъчно за заболяването отит, което много често протича с главоболие. Следващото заболяване от честите, свързани с главоболие като изява, това е синузита. То представлява заболяване на околоносните кухини. Може да се предизвика от различни причинители – бактерии, гъбички, вируси и се среща по-често през есента и зимата. За развитието на синузита, както и за хронифицирането му, от значение са индивидуални особености в устройството на околоносните кухини, както и в състоянието на имунната система. Предразполагащ фактор е наличието на полипи в околоносните кухини, както и затрудненото оттичане на секретите. Синуитът представлява остро или хронично възпаление на тези околоносни кухини. Възпалителният процес преминава от носната кухина в кухината на синуса. При нараняване също е възможно инфектиране на кухината на синуса, а така също и при пробив от зъбен гранулом, произлизащ от горната зъбна редица. Синуитът може да е продължаващо във времето заболяване с периоди на затихване или обостряне на симптоматиката. За хроничен се приема синуитът, когато гнойното възпаление продължава в рамките на повече от 3 месеца. Кои са обаче симптомите на синуит? Характеризира се със следните оплаквания. Запушен нос, почти постоянно. Хрема. Изтичат понякога от носа гъсти, зеленикави секрети. Могат да се видят такива и при прегледа на гърлото, стичащи се по задната страна на гърлото. Понякога синуитът протича с намаление или липса на обоняние. Почти винаги има главоболие. Постоянно, не силно, но упорито. Температурата като израз на възпалителна реакция може да бъде висока, но обръщам внимание, понякога може да е и до 38 градуса, т.е. по-ниска. Много често при обостряне на синуита има и отоци около очите. Секрецията от водниста в началото може да стане гнойна. В такъв случай се влошава и състоянието на болния. Появява се и болка в областта на засегнатия синус. Когато това е челния синус, се появява болка в челцето. Болката е локализирана в челото и веждите. А ако е засегнат максиларния синус, болката може да е в зъбите и горната челюст при засягането му. След консултация с вашия лекар, той вероятно ще назначи изследвания и при нужда консултация с ушно-гърлоспециалист. Лечението е с антибиотици и симптоматични средства, а това са препаратите, втечняващи секрета в синусите. Може да се използват температуропонижаващи средства. Понякога с добър ефект след преминаването на острата фаза има и достатъчно добър успех с прилагането на физиотерапевтични процедури. Следващото заболяване, на което искам да обърна внимание, придружено с главоболие, е свързано с проблеми в очите. Какво е астигматизъм? Това е въпросът, който офталмолозите чуват ежедневно. Астигматизмът е най-често срещано точно заболяване. Според проучване, около 25-28% от децата са с астигматизъм. Той може да се придружава понякога от късогледство или далекогледство. Обикновено се предизвиква от неправилно оформена роговица, но понякога е резултат от неправилна форма на лещите, разположени зад роговицата. Кои са признаците и симптомите на астигматизма? Леката форма може да остане дори незабелязана, но астигматизмът може да предизвика главоболие в цялата глава. Напрежение в очите, изкривяване и замъгляване на зрението при обекти на всякакви разстояния.
Искам да отбележа, че той се среща не само при възрастни, но и при деца. Астигматизмът е наследствен. Много хора се раждат с деформирана роговица, като с времето зрителните проблеми се влошават. Може да се появи и след очна травма, вследствие на засягане на роговицата от некоректни хирургически операции или едно заболяване, наречено кератоконус, което предизвиква постепенно изтъняване на роговицата. Какво бих ви препоръчал? Необходимо е да водите периодично вашето дете на очен преглед, защото децата по-трудно биха осъзнали проблема и биха съобщили за проявените симптоми, но биха ви съобщили за главоболие. Така че при главоболие обърнете внимание и потърсете консултация и с очен лекар. Следващото заболяване, свързано с главоболие, това е мигрената. Причините за развитието на мигрена не са изяснени. Приема се, че е многофакторно заболяване. Генетични, биохимични, съдови, невронални, психични фактори могат да бъдат причина за отключването на мигрената. Счита се, че при мигрената основна роля играе един биологичен продукт – серотонин, който при мигренозен пристъп се повишава. Той води до едни промени в циркулацията на мозъчните съдове и оттам главоболие. Някои фактори обаче могат да бъдат пусков механизъм при мигрената. Такива фактори са глад, стрес, приема на шоколад, алкохол, приема на някои хормони, сирене. Мигрената най-общо има три форми. Обикновена, офталмична, това е мигрената с изява от страна на зрението, и придружаваща други заболявания. За децата е характерна обикновената мигрена. Как се изявява? Изявява се с главоболие. Болката в главата може да бъде тъпа, чукаща, пристъпна, продължителна, с остро или постепенно начало. Понякога болката може да бъде единствен симптом, а в други случаи може да бъде един от симптомите. Простата мигрена протича с пулсиращо главоболие в областта на челото или отстрани на главата. Гадене и повръщане, коремни болки, дразнене от светлина. Светлината засилва болката. Понякога има мръвучкания в ръцете. В повечето случаи простата или обикновената мигрена има фамилен характер. Съществува и така нареченото психогенно главоболие. То често е свързано с училищни проблеми, депресивни или страхови състояния. Това главоболие се преодолява обикновено с психотерапия. Разговори с родители, учители, училищни психолози. Мигрената се диагностицира на базата на оплакванията, характера на главоболието, фамилността в изявата. Ако обобщя, при главоболие, какво ще направи лекарят? Той ще постави правилната диагноза въз основа на точния и прецизен разказ от вас за главоболието, включващ информация за придружаващите и предхождащи болесни или други състояния. Фамилната обремененост, начина на хранене и живот, вредните навици. Естествено, ще бъде прегледано и детето ви от вашия лекар. Чрез тези способи, тези двата, разказа вашия и прегледа, обикновено са достатъчни за определяне на диагнозата и съответната терапевтична стратегия. Това подпомага и избягването на допълнителни и ненужни изследвания. При наличие на определени ситуации обаче, вашият лекар може да ви насочи за допълнителни изследвания, пълна кръвна картина, урина, а при преценка да ви изпрати и на консултация със специалисти по уши, нос, гърло болести, специалист по очни болести или невролог. Може да се наложат според състоянието и различни образни изследвания на главата, на главния мозък, на шийния гръбнак или други.
След това ще бъде определена подходящата стратегия за предпазване и лечение на главоболието. Искам да обърна внимание и нека не подминаваме и това, кога следва задължително да се потърси лекар. Подчертавам ги, при силно или продължаващо главоболие, което се явява за първи път, при влошаване или засилване на вече съществуващо и познато на пациента главоболие, макар и по-рядко, то може да е проява на кръвоизлив, което е основание за незабавна лекарска намеса. При значима промяна в характеристиките на главоболието. Лекар трябва задължително да прегледа детето ви при засилване на главоболието, съчетано с повишена температура и стегнатост във вратлето. При главоболие, което се съпровожда и с припадъци и поява на гърч. Задължително трябва да бъде прегледано детето и при главоболие след скорошна черепно-мозъчна травма. Всички знаем колко често децата падат и се удрят. Лекар трябва да бъде потърсен и при главоболие и поява на допълнителни симптоми, като загуба на зрение, на слух или чувствителност, изтръпвания и слабост в крайниците, нарушение в походката. При по-големите, естествено, при главоболие, което пречи и нарушава личния живот и работата и влошава качеството на живот. Нещо, което е особено важно, при главоболие, което не се поддава на провеждано лечение. Главоболие, което не преминава от обикновените препарати. Аналгин, парацетамол, ибупрофен. Задължително трябва да се обърнем към лекари при проява на странични явления от страна на лечението. Това, което искам да запомните е, че първата крачка е точната диагноза, за което особено ценна ще бъде и вашата помощ, свързана с наблюдаването на признаците, свързани и установяване вида на главоболието. Следващата фаза е определяне на точната терапевтична стратегия и оценка на ефекта от провеждането на лечение. При всички случаи на силно изразено, внезапно и омаломощаващо главоболие, което се появява след удар по главата и което нарушава нормалната активност или се придружава от други симптоми, като световъртеж, замаяност, болки в окото или в ухото, дезориентация, нарушение на съзнанието, гърчове, следва незабавно да се потърси помощ и от невролог. Затова, преди да започнете да използвате каквито и да е препарати, препоръчани ви от аптекаря, съседа или приятел, просто позванете на вашия лекар. Дори и по телефона той ще може да ви насочи, да ви помогне, да уточни за какво става въпрос, какво е главоболието и дали може да приемете някои от обезболяващите препарати. Надявам се, че доста дълго говорих за главоболието, но все пак се опитах да ви представя нещата, с които то се изявява, с които то се комбинира и които са важни. Следващите няколко минути ще отговоря на някои зададени от вас въпроси, свързани с главоболие. Естествено, не винаги ще мога да поставя точната диагноза по това, което сте написали. Но поне мога да ви дам някаква насока, с която да решите проблема. Първи въпрос, госпожа Петрова. Здравейте! Имам едно много здраво от раждането до сега дете. От един месец детето се оплаква всяка вечер от силно главоболие. Обаждаха ми се и от детската градина, че го боли главата. Първо реших, че не му обръщам достатъчно внимание и че се преструва. Но когато има болки, целият почервенява. Корема също го боли в областта под пъпа. Как да постъпя? Уважаема госпожо Петрова, благодаря за въпроса.
Не споменавате обаче колко е голямо детето ви, но щом ходи на градина, мога да предположа. Важно е това, което споменах и в лекцията, да забележите с какви други признаци е съпроводено главоболието при детето ви, освен почервеняването. Например, има ли повръщане, хрема, покашляне предимно вечер, хъркане, температура. Хубаво ще е и да разберете как се чувства детето ви в градината и дали има някакъв конфликт с другите деца или с учителките. Бих ви посъветвал да се обърнете към вашия лекар и да се направи необходимото за отхвърляне на най-честите заболявания, свързани с главоболието. Вероятно ще бъдете посъветвани да се направи консултация с ушино-гърло лекар с оглед изключване на увеличаване на третата сливица или синуит, както и консултация с невролог. Лекарът ви може да направи някои изследвания, с които да отхвърли определени заболявания, които най-често са възпалителни на горни дихателни пътища, свързани с това, че детето ви е в детска градина. Те са най-честите заболявания и предизвикващи главоболие. Така както описвате, не вярвам да има нещо сериозно при детето ви, но консултирайте се с вашия лекар и направете необходимото. Следващия въпрос на Коко. Преди 2 дни 6-годишният ми син започна да се оплаква, че го боли цялата глава. Беше вечер, но го заведох на преглед в очна болница. Където от дежурния специалист му бяха направени тестове, беше прегледан и каза, че няма проблем с очите. 3-4 дни преди това имаше температура над 38 градуса и му дадох панадол. Температурата спадна за няколко часа, но след това се запуши и спане спокойно, хъркайки. Сега температурата е ниска, 37 градуса и половина. Вече и покашля. Казва, че го боли главата и сочи под очичките, а от нослето започнаха да изтичат жълто-зелени секрети. По съвет на личния лекар е необходима консултация с ушино-гърло специалист. Вие какво ще препоръчите? Коко, хубаво е да се вслушате в съвета на вашия личен лекар и не вярвам да очаквате от мен да поставя диагнозата на вашето дете по така написаните от вас симптоми. Вероятно, причината за главоболието е възпалителния процес в носоглътката и вероятно в синусите, но е необходим преглед от ушино-гърло специалист. Той просто ще види при прегледа състоянието на носа, носната лигавица, изтичат ли или не изтичат от съответните синуси секрети. Ако се наложи, ще ви предложи рентгенова снимка на черепа с оглед и фиксиране за синузит. И според това ще приложи съответното лечение. Това за вас е правилният подход при ситуацията. Следващ въпрос на Деска. Голямата ми дъщеря на 12 години за втори път в рамките на 3 месеца се оплаква от силно главоболие и от смущение в зрението. Казва, че като чете в училище, буквите й се разместват и размазват. След първия случай направихме кръвни изследвания, пълна кръвна картина, всичко в норма, очен преглед, нищо тревожно, но ето, че се случи пак. Въпросът ми е, дали може да се прави скенер на дете. Скъпа Деси, разбира се, че е възможно да се направи скенер на дете. Възрастта на дъщеря ви обаче е сложна и трудна. Причините за главоболието могат да бъдат много и най-различни. От психоемоционални промени, свързани с пубертета, стрес заради края на учебната година, хормонални проблеми, свързани с менструален цикъл, очни проблеми, налагащи корекция на зрението, мигрена като състояние, характерно за възрастта. За вас е важно не толкова дали може да се направи скенер на главата, а да обсъдите проблема с личния си лекар и да направите необходимата консултация с невролог. Заедно с невролога, според състоянието на детето и неговата преценка, ще успеете да разберете дали има нужда от специални изследвания на главата, каквото е скенера. Посъветвайте се с него дали е необходима и консултация с детски психолог. Надявам се, че ще решите проблема.
Следващ въпрос на Тина. Синът ми е на 10 години. По принцип е здраво и жизнено дете, но през последната зима боледува много често. Инфекции на горни дихателни пътища, болки в гърлото, запушен нос и суха кашлица със спазми. Лекувах го с хомеопатични средства след консултация с лекар-хомеопат, но след период от около 15-20 дни симптомите се връщаха. Така до последния път, когато се появи и главоболие. На какъв лекар да отида? Скъпа Тина, това, което вероятно ще прозвучи много стандартно, задължително трябва да се посъветвате, освен с лекаря-хомеопат, и с вашия личен лекар. Описвайки състоянието и така както го представяте, най-вероятно проблема е свързан с горни дихателни пътища и най-вече с синусите, особено след появяването на секрети от носа. Съвета ми е, обърнете се към вашия личен лекар или дори и да няма направление, направете една консултация с ушино-гърло-лекар с оглед изключване на възпалителни процеси в синусите. Надявам се да ви отговорих и да ви посочих правилния път. Следващ въпрос от Валерия. Дъщеря ми е на 11 години и напоследък взе все по-често да се оплаква, че е боли едната половина на главата и вижда звездички. Причернява и се гади, но не е повръщала. Забелязах я, че в такъв момент се затваря в стаята си и не говори. Чувала съм за детска мигрена. Какво бихте ме посъветвали? Уважаема Валерия, така както описвате нещата при дъщеря ви, ще е добре да се консултирате с невролог с оглед мигрената като състояние. Ще подпомогнете много доктора, ако наблюдавате признаците при дъщеря ви и му дадете повече информация за тези оплаквания. Свързани ли са с други признаци? Има ли причина, която да ги провокира или да ги изостря? Преминават ли спонтанно или е необходимо да приема лекарства за главоболието? Ако приема такива лекарства, от кои препарати им минава по-бързо? Това са важни неща, за които говорих и в лекцията. Те дават много ценна информация на лекаря ви, за да може правилно да интерпретира оплакванията и да реши проблема с главоболието. Консултирайте се с него и вероятно ще направите консултация с невролог. Надявам се да ви бях полезен. Това бяха вашите въпроси. Независимо, че бяха малко, ако и по време на лекцията са ви възникнали въпроси, не се притеснявайте да напишете на страницата на Дечко.бг. Колегите специалисти ще отговорят на поставените ви въпроси в рамките на ден-два. В заключение, след толкова много приказки, ако мога обаче с няколко изречения да обобщя проблема главоболие. Това, което е важно за нас като родители е, че главоболието се среща често. Необходимо е да наблюдаваме признаците, свързани с него, за да сме полезни на доктора и ако се засилва и придружава с високи температури, повръщане, загуба на съзнание или гърч, задължително да се обърнем към лекар за преглед. Ако детето ни е бебе или е в ранна детска възраст, задължително да се консултираме с лекаря на детето ни, дори и по телефона и да съобщим какви са оплакванията. Ако главоболието не минава от обикновените препарати за ден-два, задължително да потърсим лекарска помощ. Благодаря ви за отделеното време. Пожелавам на всички ви спокойна и хубава вечер и най-вече здраве на вас и на децата ви.